Фармацевтичната индустрия се развива с всеки изминал ден. Какви лекарства са се произвеждали и продавали преди повече от 50 години? Вижте в репортажа на Марина Малашева и Юли Кривошиев. Наскоро фармацевтът Невена Цанева решава, че в аптеката й има място не само за съвременни медикаменти, но и за такива от миналия век. В музея на хапчето има стотици аптечни реликви. Един антиквар близък наш ми каза, че имал някакви стари лекарства. Аз си викам, боже, за какво са ми тези стари лекарства, вектории? И като ги видях, нещо трепна вътре в мене, в душата на фармацевта. Първият български аспирин, алергозан, витамин С са само част от експонатите. Много от лекарствата в колекцията вече дори не се произвеждат, като този амидофен, например. Във витрината се пазят още противозачатъчни хапчета и кондоми от едно време. Освен лекарства, тук има и много козметика. Ето, например, това е кутийка от пудрата Тоска. Има и амалгама, от която са се правили в не много далечното минало пломбите. Кое обаче е най-старото хапче в музея, остава мистерия. Много странно, че никъде не е обозначено кога са произведени и още по-странно е, че няма написано на тях срок на годност. Значи, може би са били безсрочни. Защото тук има и лекарства, таблетки, които примерно са от 80 години, но са цели. Прашинка не е паднала от тях. Впечатление правят опаковките на медикаментите. Те са се продавали в миниатюрни стъклени шишенца. Ето така са изглеждали табелите, които са се поставили на аптеките в периода на двете световни войни. Първата българска аптека се появява още преди освобождението във Велико Търново през далечната 1823 година.